И здравейте хора, аз съм Гринго и днес ще правя анбоксинг на новия ми Apple Watch Ultra 2, новия ми часовник. И да започваме. То, караме. Сигурно са инструкции как описание на часовника, какви бутони има за дисплея тук, за функциите и общо взето е ревю на часовника. Ето го самия часовник, а тук е каишката му за ръката. И ще отворим първо всъщност каишката. Взех се сива. Ето я и каишката. Момент. Ето. И сега да отворим самия часовник. И ето го самия часовник. Ето корпуса и самия дисплей. Така, сега да му сложим и каишката. В момента ще питам да го сложа на ръката ми. Видите как изглежда. Ето го. И сега ще го включим. Махна го от ръката, за да ми е по-удобно да снимам. Тук би трябвало да се включи. Ето Apple. Да, няма батерия. Може би ще се наложи... да. Ще се наложи да го заредя и ще се върнем след... когато се заредя. През това време ще анбокснем другата част от кутията. Сега ето го зарядното, с което ще заредим часовника. Естествено няма адаптер, само кабел. Но аз имам 20 ватово захранване на Apple. Ето го захранването. Тоест, извинявам се, това е зарядното. И сега ще го включа да го заредя и ще се върнем. И ето, връщаме се, заредих часовника, вече работи. Ето, иска да доближа iPhone-а до самия часовник. Ето, веднага излиза. Искаме да продължим. Setup for myself. Your Apple Watch is paired. Т.е. свързане с телефона. И сега ще го настроиме. Ще седи на лявата китка.
Ето, зареди. Тук се съгласяваме с условията. Сега ще си изберем парола. Момент. Избрахме си паролата. Сега да, това е супер размер на текста за мен. Тук си пишем данните, естествено. Може би така. И ни приветстват в приложението Activity на Apple Watch. Окей. В калории няма да горим. Да, поне 30 минути на ден да тренираме. А, 12 часа, това е за... Това е за да се движим поне по 1 минута всеки час на ден. За 12 часа. И тук GPS-а, Road Tracking. Тук шум, ниско сърцебиене, високо сърцебиене и така. Ще ни праща на известия при високо и ниско сърцебиене. Тук има естествено сирената, която след малко ще видим. Да, ако се блъснем с колата, автоматично ще засече, че сме се блъснали и ще звънне веднага на Emergency Services, на телефон за спешни случаи, на 112. И да, общо взето. Да, тук ако искаме часовника да има 4G, 5G от SIM картата ни. И ето сега Apple Pay има. Да, какво да прави Action бутона. Може би waypoint поставя или не, по-скоро да почва тренировка. Да, тук измерва дълбочината на водата. Тук съвети как да се гмуркаме безопасно. И сега ще чакаме пак. И готови сме. Приветстват ни към Apple Watch. И тук мога да си го контролирам от телефона. И искаме старт. И това е началното лице на часовника. Тук имаме компас. По-малък компас. Тук е, мисля, че са градусите, времето какво е, момент. Тук е кога изгрява слънцето, тук е фитнес приложението, Activity. И да, общо взето е това, часа. Тук надолу има различни преки пътища към
други приложения и тук вече са всичките приложения. И сега ще пробваме сирената. Момент. Да се види, ето това е сирената. И сега ще я включим. И това беше сирената. Сега ще включим и фенер има, защото дисплея на този часовник е 3000 нита и можете да го ползвате като фенер. Момент. Да, ето. Сега ще ви покажа какъв е ефекта. Ето го. Има и други режими. Червен за през нощта, ако имате домашни любимци или хора, които не искате да будите, можете с червения фенер да си светите. Също се вижда. И общо взето това е часовничето. Има доста други неща, които в бъдеще ще откривам. И това е от часовничето, хора. Благодаря, че гледахте този анбоксинг. Абонирайте се и лайкнете това видео. И ще се видим в следващия клип. Чао!